И така, здравейте, аз съм Радото и днеска ще ви покажа как може да играете напълно нормално Android игри на компютъра. И не съм. Ако не бъркам, има още много такива неща. Сега качвам един клип, така. Сега пишете BlueStacks. Отидете на, за предпочитано, отидете на оригиналния сайт. Ма хакове глупости. Това е нещото на емулаторче. Сидят директно в Google Play, ректчето си сваляте. Тук си сваляте. Много елементарно е. Избирате с кои дектори си ги правите, така нататък и така нататък. Така. И сега вече влизаме в BlueStacks. Вече те инсталира това, програмката. И влизате тук. Да кажем, сърчвате. И да кажем, искате да играете Angry Birds. Angry Birds. Трябва да се серчвате, защото ще изядат повече резултати, защото това са най-търсените резултати. И изглежда Google Play Store, преди това трябва да се логнете. Опа. Грешка. Но все едно. Бекваме от тук. Angry Birds, това винаги за първото. Search for Angry Birds. Има малки недостатъци този емулатор, но бачка. Да кажем, се спускаме Clash of Clans. Това мисля да е първи епизод на Clash of Clans също. И съм много доволен от тази читава програмка. Има ли фулскрин? Не, няма фулскрин. Защото първо не товари, му играте всички игри и така нататък и така нататък. Сега почвам пак да играя Clash of Clans, поради причината, че се заребих пак по тази игра. Съм влезал тук от, може би, към 7 месеца. Не, може повече да съм. Така, как сега се тахава лева 8 сме. Преди малко изчистих дръвчетата и така нататък и така нататък. Сега, кога да апгрейдваме? Мислим да апгрейдаме арчерите, защото са... Не, първо трябва да правим атакичка. Да, атакичка. Като имаме гемове, мислим да си пазим гемовете. Скоро атакуваме. Пекил... О, супер! Сега ще правим първата атака. От супер мега много време. Да кажем, тази батка е 14-то, не ни трябва. Трябва ни повече лут и повече голд. Да кажем това, може да го ръшнем. Въпросът е, че трябва да вземем мортарите първо. Да. Така се прави. Слагам и тука. И вече може да оставаме пеките да пъшват. Батките. Пускаме батките, пускаме хиларите. И вече победата ни е сигурна на около 70%. Все пак 11 мейджа, които са на 5-то ниво, пеки, кинг на 4-то ниво, 4 хилъра. Беше опажен празен танха, ама е някакъв китайци това като гледам. Тук минимум, абе доста звезди мога да вземем. Тя пеки мога да ръшнат яко. 4 пеки човек, кой искаш мога да искаш повече. Мемето сега му взема лута. Те мейджовете в момента си ги порят като си искат. Зайте, тук 4 хилъра, гледайте човек. 4 хилъра on the face. След това, тук забелязвате пеките правят бекдоров. Кинга си прави каквото си иска. Пъшваши. Като гледам, те не могат ми вземат 3 от мейджа. Не ми стига демиджа. При положение, че тук са... Ох, мале, гледайте. 3 мейджа, 4 хилъра. Това направо къртива. Значи BlueStacks е доста хубав емулатор според мен, с който може да разцъквате напълно всички игри на Android. И ако не бъркам, би трябвало да има подобна версия и за Windows. Просто това
Не с Генчуя, козлите. Аз съм Танхао лево 8, той беше 7, ако не бъркам. Между другото нямаме клан, ще трябва да се намерим. Пак не сме влезли в тези месеци, сме не кикнали от стария клян, бесиедно. Все пак сме прута. Добре. Перфект, 100 от 100. 22 купи. Между другото, аз играя на малко купи принципно. Съм на... През... Нева. Сега си ги колектваме. Добре, взехме ги. Така. Принципно, аз съм бил на 2000 няколко купи. Къде беше? Не тука. Сигурност. Значи бил съм на 2000 няколко купи. Ама работата е там, че е безмислено. Трябва да седете на 7 броя купи. Да кажем да си пушвате и да си развивате героя. Да кажем, ако станете някъде около 100 левел, може да отидете на някъде около 2000 купи. Има безмислено според мен. Къде ми беше черепа? Няма ли череп? Няма. Сега пръскаме тук 3 елексира. Така. Като забелязвате, имаме си дракон, имаме всичко, апгрейдваме. А, не, не апгрейдваме. Шияш апгрейдваме. Чакайте. Трябва да апгрейдаме... Трябва да апгрейднаме арчерите. Дам. След това трябва спокойно да направим 11 мейджа, ако не бъркам. Пускаме 3. След това пускаме по една пека. 2. И тук оставаме, напомпим. Хилърчетата. А, нещата не стават. Да кажем 3 по... Така, махаме едното. Супер! Това е 11. Супер! Сега... Трябва да прегледаме ни неща. Като заявазите, стеница ни 7 ниво. Танхао лева 8, добре. Няма кога да апгрейднем, защото пуснахме пред малко хиден Теслата с апгрейдва преди около... Няма 20 минути. Добре. Ко може да апгрейднем? Всичко сме апгрейднали, което е хубавото. 200 бона. Да го направим или да спазим геймовете? Нека спазим геймовете. Според мен е много по-рационално така да направим. Добре, добре, а това е безмислено според мен да го правя, добре да си ги апгрейдвам, но не ми се дава Dark Elixir. Dark Elixir се апгрейдва Кинга според мен, защото Кинга може спокойно да разцепва наляво и надясно. Трябва да направим 5 лева от 20к, трябва да събираме гемове. Това колко гема са? 690, имаме 6к, трябва да нафармим някъде около 15к Dark Elixir трябва да направим, но трябва да влезем в някой клан все пак. В интересна истината, емулатора не товари, никак не товари. Това е хубавото. Все едно сте си пуснали Google. Клан не ни трябва на този етап според мен. Траусърито, колектваме. И вече имаме 309. Според кога апгрейднем бомбите? Според мен са доста добър вариант, ако не атакуват дракони. След това трябва да апгрейдваме конаните. Защото са на далеч слабо ниво. Миничките са добре. Чекайте сега да заумнем. Защото всичко се прави тук с който. И това мисля да е за днешния епизод. Ако ви е харесал епизода, искате... Гледате още епизоди на Clash of Clans,
лайквате и сабскрайбвате. Ако искате нещо да разберете още за BoostX, за този хубав емулатор и да ви обясня още неща, а то има много неща, пишете под коментар на видеото, така че лайквайте и сабскрайбвайте. Това от мен, чао-чао и очаквайте нови епизоди скоро!